И така, ако искате да сложите бутон subscribe на всичките си клипове, сега ще ви покажа как става. Начинът е много лесен. Трябва само да отидете в Google търсачката и да напишете subscribe бутон for YouTube. След това отивате на снимки и трябва само да си изберете бутон, който ви харесва. Аз ще си избера. Общо взето има доста голямо разнообразие, така че имате избор, може да си изберете какъв си бутон искате. Аз ще се избера ето този. Сейвам го на компютъра. И какво друго ми остава? Влизам в YouTube. След това канал. Налагане на марката. Добавяне на воден знак. Влизам на тук и ето го бутона, след което запазване. Другото, което трябва да направите е да се показва в целия видеоклип. И това е актуализиране. Така, мисля, че вече е готово. Сега да проверим какво е станало. Ето на Боримир ще вляза в този клип. Да, ето, вече имам такъв бутон. Ако и вие искате да се сложите, вече знаете какъв е начинът. Това е всичко. Ако видеото ви е било полезно, може да сложите един палец нагоре и да натиснете този бутон, който аз вече имам на всичките видеоклипове. Чао!